41. Скоро пак ще завали сняг, продължи Ричард. Ще затрупа пистата, но рокерите вече ги няма, за да я почистят. Метеорологичната прогноза е непредсказуема, следователно не разполагаме с много време. Най-вероятно Платон вече пътува насам. Трябва да си прибере бижутата, преди да се финализира сделката. Почти сигурно ще прецака руснака, като вземе и част от метамфетамина. По-голямата част, защото разполага с голям самолет. От това следва, че ще заповяда на своя човек да се яви, за да помага. В даден момент той ще напусне блокадата и ще тръгне натам. Може би съвсем скоро. За нас е достатъчно да бъдем на мястото преди него. Ще се скрием и ще чакаме да се появи. Така ще ни падне право в ръцете. Мислиш ли? Подхвърли Холанд. Сигурен съм. Може би ще се наложи да чакаме с часове. Едва ли. Платон ще бърза да излети. Иначе ще се окаже в плен на бурята. Самолетът му е голям, а пистата не може да бъде почистена. Като нищо ще се окаже, че трябва да чака чак до пролетта. Какъв вид помощ ще му трябва? Не знам. Някаква помощ. С него ще има и други хора. Нещата се свеждат до слизането по стълбата и изкачването обратно. Човек не си взема куче, за да лае той самият. Сигурен ли си? Трябва да приземят голям самолет насред пустоща. Някой може да ги чуе. Всичко може да се случи. Едно местно ченге винаги е полезно. А къде ще се скрием? Навън е ужасен студ. Студът е нищо, поклати глава Ричард. Холанд се замисли. Ричард внимателно го наблюдаваше. Устните на полицейския шеф беззвучно мърдаха, очите му шареха наоколо. Понечи да каже нещо, после се отказа. След което стигна до решението. Добре, рече той. Да го направим. 3:55 сутринта. Оставаше още един час. Холанд се настани зад вулана. Вътрешността на колата без отличителни знаци все още беше топла. Пътищата бяха все така безлюдни и заледени. Посред нощ, в разгара на зимата, насред огромната бяла пустош. Нищо не се движеше, освен вятъра. Минаха по край долния край на уличката, където живееше Джанет Солтер. Тя също беше безлюдна. Холанд се беше привел над вулана с закопчан колан. Дебелата шуба му пречеше. Ричард беше изпънал крака на съседната седалка. Без колан и с разкопчана шуба. Беше свалил ръкавиците си и бе натикал ръце в джобовете. Коловозите бяха замръзнали и напукани от студа. Предните колела подскачаха наляво-надясно. Веригите на задните равномерно потракваха. Високо над главите им светеше почти пълната луна, бледа и тъжна зад тънък слой облаци. Колко време хората ти ще останат в периметъра? Попита Ричард. Няма определен срок. Директорът на затвора ще ги освободи по своя преценка. Кога горе-долу според теб? След един час. Значи, ако видим ченге преди това, той е нашият човек. Ако изобщо видим някого. Според мен ще видим, поклати глава Ричард. Излязоха на стария двупосочен път, който вървеше успоредно с магистралата. Поеха на запад. 8 километра. Нито бавни, нито бързи. Вятър и късчета лед във въздуха. После направиха още един завой, този път на север. Предстояха им 12 километра по тясното, изпълнено с завой шосе. Изминаха ги безпрепятствено. Пред очите им се появи пистата. Внушителна, както винаги. Просторна, широка и равна, простираща се отвъд светлината на фаровете. Все още суха и почистена. Холанд изобщо не намали скоростта. Колата подскочи и стъпи на бетона. Фаровете осветиха безкрайната сивота отпред. Нищо, освен мрак. Никакви светлини, никакво движение. Дървените къщи в далечината изглеждаха черни. Зад тях се извисяваше каменната сграда, още по-черна. На 200 метра от тях Холанд вдигна крак от гъста. Колата забави ход. Той все още беше приведен над вулана, закопчан с колана и почти обездвижен в дебелата си шуба. Къде ще оставим колата? Няма значение, отвърна Ричард, който продължаваше да седи полуизлегнат в седалката без колан, с ръце в джобовете. Трябва да я скрием някъде, за да не я види онзи, ако изобщо се появи. Той вече е тук, рече Ричард. Какво? Току-що е пристигнал. Колата продължи по инерция, после спря. На 30 метра от първата редица къщи. Вместо на спирачката кракът на Холанд беше на пода.
Лостът на скоростите беше в положение драйв, но ниските обороти на двигателя не бяха достатъчни, за да преодолеят съпротивлението на веригите. Колата остана на място, на ръба между движението и покоя. Кога разбра? Попита Холанд. Преди 3 минути със сигурност, отвърна Ричард. А започнах да подозирам преди 30-ина. В общ план преди 31 часа. Но тогава все още не знаех, че знам. Нещо, което съм казал? По-скоро нещо, което не каза. И нещо, което не направи. Например. Преди малко, когато излязохме на пистата, ти не намали скоростта и не изключи фаровете. А би трябвало, защото нашият човек може да ни е изпреварил. Но ти не го направи, защото ти си човекът. Грешиш, възрази Холанд. Не, не греша. Прекарахме 1 час под земята с нощи и след като излязохме навън, трябваше веднага да се обадиш в къщата на Джанет Солтер. Но ти не го направи. Наложи се да ти напомня. Оказа се, че тя е добре, защото по това време нападателят все още не беше стигнал до нея. А ти го знаеше предварително, защото ти си нападателят. Затова дори не помисли да се обадиш. Би трябвало да проявиш повече съобразителност. Холанд мълчеше. Снощи разговарях с Питърсън, продължи Ричард. Той дойде в 8 часа, когато все още вярвахме, че след вечерната проверка в затвора ще се окаже, че 1 човек липсва. Бяхме разтревожени и напрегнати. Той ме дръпна на страна и ме попита дали съм въоръжен. Отговорих утвърдително. После добавих, че и мисис Солтер е въоръжена. При подобна ситуация тези въпроси са нормални. Но снощи ти не ги зададе. А трябваше. Приех, че сте въоръжени, каза Холанд. Отдавна знам, че мисис Солтер притежава револвери. Преди време ми поиска съвет за мунициите. И ти си и дал добър съвет. Но би трябвало да си абсолютно сигурен, че споменатите револвери са на мястото си. Най-малкото да попиташ дали е така. Всеки би го направил. С изключение на онзи, който е сигурен, че тя няма да има нужда от тях. Холанд не каза нищо. Нека се върнем още по-назад, в началото на тази история, продължи Ричард. Ти си се сблъскал с онези рокери на улицата. Но всъщност не си се конфронтирал с тях, нали? Просто си ги изслушал. Редовните 10-минутни инструкции. Платон беше взел своето решение. Уби адвоката, а после и Джанет Солтер. Рокерите просто са ти предали решението му. После си чул колата на Питърсън и си хвърлил пистолета си в снега. Търсил си причина да останеш по-дълго в компанията им. Блъсна единия от тях и започна бой. Шоу, предназначено за Питърсън. А може би и за мен. Ами оная работа с заровете? Няма начин да са избягвали внезапните проверки толкова дълго време. Но ти предварително си ги предупреждавал по телефона. Всички сте служили на един господар. По тази причина си им позволил да си тръгнат, без да обелиш и дума. Холанд мълчеше. Доста по-късно ние с Питърсън започнахме да те подозираме, продължи Ричард. Появихме се тук в момента, в който се готвеше да извадиш ключа от печката. Ти знаеше къде е. Но не си отгатнал, а си бил информиран. Изпратили са те тук да объркаш нещата. Долу слязохме заедно, просто защото не успя да измислиш убедителен начин това да не се случи. Така Питърсън видя неща, на които нямаше как да не реагира. Глупавата ти декларация по радиостанцията имаше единствената цел да премахне подозренията към теб и да разшири кръга на заподозрените до 60 човека. А после ме излъга за Каплър. Опита се да ме тласнеш по фалшива следа. Но в Майами липсват слухове за пране на наркопари. Ако имаше, моята приятелка във Вирджиния щеше да го знае. Бих могъл да убия Питърсън още тук, обади се Холанд. Долу, в тунелите. Вярно, кимна Ричард. Но не и мен. Ти се страхуваш от мен, защото си проверил досието ми в армията. Разбрах го от жената във Вирджиния. Искането ти е прикрепено към досието. После си си дал сметка, че адвокатът, Питърсън и Джанет Солтер са едно, но аз съм съвсем друго. Те са били лесни. Изчакал си адвоката на пътя, включил си сигналните светлини и си му махнал да спре. Той е нямал причина да не се подчини, нали? Вероятно те е познавал. Началникът на полицията в съседната община. Може би 5-6 пъти сте закусвали заедно. Питърсън е бил готов да те последва навсякъде, а Джанет Солтер винаги се е радвала да те види. Докато не си измъкнал пистолета си. Холанд мълчеше. 3 гилзи, добави Ричард. 2 в тази кола, а 3-та си прибрал от пода на Джанет Солтер.
Предполагам, че си ги хвърлил в контейнерите за смет пред участъка. Да звънна ли на старчето на рецепцията с молба да ги потърси? Холанд не отговори. Предполагам, че четвъртият патрон е в цевта, продължи Ричард. Предназначеният за мен. Забравен в някой стари отдавна негоден пистолет. Изгубен или останал като улика от неразрешен случай. А може би са ти го дали рокерите. Искаш ли да ме опровергаеш, като опразниш джобовете си? Холанд мълчеше. Но моят патрон ще си остане там, в цевта. Защото аз не съм като предишните трима и ти го знаеш. Подозирал си го, затова си проверил досието ми. И си станал предпазлив. Логично от твоя страна. Аз забелязвам разни неща. В продължение на 3 часа се опитваш да ме хванеш неподготвен. Мъкнеш ме насам натам, разговаряш с мен, опитваш се да разбереш какво знам. Чакаш удобния момент. Включително и сега, в тази минута. В участъка се колебаеше. Отначало не ти се искаше да ме водиш тук, после промени решението си. Защото се надяваше, че подходящият момент ще настъпи именно тук. Но той не настъпи и никога няма да настъпи. Ти си умен човек и отличен стрелец, Холанд. Но аз съм по-умен и по-добър от теб. Повярвай ми. Дълбоко в себе си ти си само едно старо и уморено ченге. Не можеше да се състезаваш. Включително и в момента. Целият си опакован в дебелата шуба, сложил си и предпазния колан. Аз не съм. Мога да ти пръсна черепа още преди да посегнеш към пистолета си. Така беше през последните 3 часа. Не защото съм те опознал както трябва, а защото така съм устроен. Холанд мълчеше. Трябваше да го разбере по-рано. Още преди 31 часа. Когато сирените се включиха за пръв път. Беше пред очите ми. Не можех да си обясня как нападателят ме е видял, без аз да го видя. Знаех, че ще се появи с кола и ще влезе през входната врата. И го видях. Видях теб. Появи се само минута след като всички други си тръгнаха. Смело и бързо, с кола, точно през вратата. За да убиеш Джанет Солтер. Дойдох да я охранявам. Съмнявам се. Сам каза, че бунтът в затвора може да продължи часове, дори дни. Но въпреки това остави двигателят на колата да работи. Холанд не каза нищо. Остави го да работи, защото възнамеряваше да свършиш работата за броени секунди. Влизаш, стреляш, излизаш. Никой не би обърнал внимание на малкото ти закъснение. Може би така си постъпил и тази вечер. Но аз бях в къщата. Ти се изненада, като ме видя там. Трябваше ти време да обмислиш ситуацията. Затова изглеждаше объркан. Мисис Солтер, аз го отдадохме на раздвоението ти. Но грешахме. Ти си се питал дали единият от револверите на мисис Солтер е на кръста ми и дали ще успееш да извадиш своя пистолет по-бързо от мен. Отговорът е бил отрицателен. Преценил си, че ще те изпреваря. А после си тръгна. С надеждата да опиташ още веднъж, в по-подходящ момент. Убеден съм, че Платон е бил много ядосан от решението ти. Със сигурност е бил много нетърпелив. Но в крайна сметка ти все пак изпълни заповедта му. Холанд дълго мълча. Накрая поклати глава и попита. Ти знаеш защо, нали? Да, кимна Ричард. Как разбра? Най-накрая успях да подредя пъзела. Видях снимките в кабинета ти. Тя е копия на майка си. Значи наистина си разбрал. Тя не е била затворничка. Направили са нескопосен опит да я скрият, но изборът да остане там е бил нейн. Това е ясно. Предполагам, че й е харесало. Което не я прави по-малко уязвима. Не си търси оправдания. Имало и други начини. Знам, въздъхна Холанд. Съжалявам. Така ли? Рязко се обърна Ричард. Убиваш 3 души, а после съжаляваш? Холанд не отговори. За момент остана неподвижен, после с рязко движение натисна педала на гъста. Колата подскочи и се стрелна напред. Сух бетон под колелата, мощен 8-цилиндров двигател, способен да набере от 0 до 100 за 8 секунди, двойни ауспуси, огромен въртящ момент, усилено окачване, бърз заден мост. Ричард се оказа притиснат към облегалката. Намираха се на 30 метра от страничната стена на най-близката къща. Само толкова. Фаровете я осветиха. Къщата бързо изпълваше предното стъкло. Право насреща им. Двигателят ревеше. На 10-я метър ръката на Ричард измъкна тежкия Смит и Уесън от джоба. На 20-я дулото му се притисна в ухото на ченгето. Миг преди сблъсъка лявата му ръка се вкопчи в облегалката на Холанд, рамото му се стегна в стоманен възел.
Предницата прониза дървената стена. Въздушните възглавници експлодираха. Челното стъкло се пръсна. Предните колела се стовариха на пода на къщата. В следващия миг колата литна във въздуха. Предната броня се заби в металната рамка на някакво легло, сплеска я като гумена топка и я заби в нафтовата печка. Печката се откъсна от тръбите в основата си и излетя на някъде. Колата се стовари на земята, заора и смачка още едно легло, отвъд пътеката. Рамката над предното стъкло удари кюнеца, който се скъса с силен трясък, а назъбеният му край направи дълбока резка в покрива. Колата влетя в къщата с цялата си дължина, продължавайки да се движи. Веригите на задните колела раздробяваха дървения пот. Ричард ритна коляното на Холанд, принуждавайки го да отмести крак от гъста. Колата размаза още две легла край далечната стена, пробия и скочи от другата страна. Приземи се тежко, наполовина увиснала навън, под бледата светлина на луната. От двете й страни стърчаха назъбени гради и парчета шперплат. Фаровете не светеха. Изпод капака на мотора долитаха подозрително свистене и тракане. Скъсаните ауспусни тръби свиреха и съскаха. През отвора на предното стъкло нахлуваше леден въздух, примесен с прах и отломки. Като пълноводна река. Дулото на пистолета остана забито в ухото на Холанд. Ричард се беше задържал на седалката, използвайки за опора облегалката на шофьора. Въздушната възглавница здравата го блъсна в рамото, после спадна. Казах ти, че не можеш да се състезаваш, отбеляза той. Холанд не отговори. Потруши колата, добави Ричард. Сега как ще се прибера? Какво ще правиш с мен? Изграчи Холанд. Ела да се поразходим, рече Ричард. И дръж ръцете си така, че да ги виждам. След като всичко това приключи, ще имам много време за четене, беше казала Джанет Солтер. Каквото посееш, това и ще пожънеш. Измъкнаха се от разбитата кола и стъпиха на тясната алея, разделяща двете редици къщи. Вятърът виеше, беше адски студено. Ричард крачеше на 3 метра след Холанд и леко поклащаше стария револвер 38 калибър, който държеше в ръка. Същия, който Джанет Солтер беше държала в скута си часове наред. Разкажи ми за Платон, рече Ричард. Холанд спря и се обърна. Никога не съм го виждал. Поддържахме връзка по телефона или чрез рокерите. Толкова ли е гаден, колкото изглежда? Много повече. Какво трябва да се случи тази нощ? Това, което вече знаеш. Ще си прибере бижутата и ще открадне част от метамфетамина. А ти трябва да му помогнеш, така ли? Да, уговорката е да съм тук. Трябва да му предам ключа и допълнително оборудване. Ясно, рече Ричард, вдигна револвера и го застреля между очите. Откатът беше съвсем слаб, а звукът – типичен за 158 грейнов куршум. На открито тези револвери не вдигат много шум дори когато се използват в студен и тих въздух. Среден по сила трясък, който бързо се разнесе на дравната земя. Нямаше в какво да отскочи, за да създаде ехо. Холанд се срина. Дебелата му шуба прошумоля, а тежестта и наклони тялото му на една страна. Падна на рамо, с извърнато към луната лице. От математическа гледна точка 38 стотни от инча са по-широки от дупката на 9 мм куршум. По тази причина третото око в челото му изглеждаше малко по-голямо от онова в челото Джанет Солтер. Но лицето на Холанд беше по-широко от нейното, така че симетрията не беше нарушена. Началникът на полицията Томас Холанд. Тялото му се отпусна, под главата му се образува локва кръв. Телефонът в джоба му иззвъня. 42. На третото позвъняване Ричард откри телефона във вътрешния джоб на шубата на Холанд. Натисна зеленото бутонче и го приближи до ухото си. Да. Холанд. Изкрещя някой. Връзката беше лоша, с много странични шумове. Гласът беше с испански акцент, носов, но не граден. Глас на дребен човек. Платон. Ричард не отговори. Холанд. Да, отвърна Ричард. Намираме се на 15 минути от пистата. Трябват ни светлините за кацане. Телефонът онемя. Намираме се. Колко са на борда? Светлини за кацане? Ричард остана неподвижен в продължение на цяла секунда. Не беше видял електрическо захранване на пистата. Нито пък характерните изпъкнали стъклени сфери по протежението й. Беше само една дълга бетонирана ивица. Ако светлини за кацане означаваха фаровете на полицейския форт, значи Платон нямаше късмет. Защото и двата фара бяха счупени.
Но фаровете не могат да покрият 3-километрова писта. Дори да са халогенни, включени на дълги светлини. 15 минути. Всъщност, 14 и нещо. Ричард прибра телефона, а после претърси останалите джобове на Холанд. Намери големият образен ключ от вратата на каменната постройка и един стар Глок 17. Оръжието на престъплението, което трябваше да бъде изхвърлено. С 14 патрона в пълнителя и един в цевта. Неговият патрон. Прибра ключа и пистолета в джоба на шубата си, а после измъкна още един Глок от кобура на Холанд. По-нов. Служебното му оръжие. Напълно заредено. Сложи отново ръкавиците си, после събра яките на ризата, куртката и шубата в юмрука си и повлече трупа към най-близката къща. Вкара го вътре и го остави на пода. После забърза към колата. 13 минути и нещо. Колата беше увиснала от разрушената къща с муцуната напред. Задницата й беше вътре. Ричард се промъкна странично по край нея, изправи се на мястото, на което доскоро имаше печка, и отвори багажника. Беше пълен с най-различни неща от 3 основни категории. Обичайното автомобилно оборудване, стандартно полицейско снаряжение, старателно подредено в пластмасови тави, плюс всичко останало, разхвърлено отгоре. В първата категория попадаха крики резервна гума. Във втората, светлоотразителна жилетка, 4 червени сигнални ракети, 3 вкарани един в друг пътни конуса, аптечка за първа помощ, зелена кутия за дребни предмети, 2 мушами, 3 ролки полицейска лента, торбичка чисти парцали, метална кутия с ключ за лично оръжие. Третата категория съдържаше дълго и насмолено намотано въже, макари, лебедка, снабдена с рамо и 3 крачета, запечатани големи торби за смет с неизвестно съдържание. Нищо, което да наподобява светлини за кацане. 12 минути и нещо. Ричард се опита да си представи ситуацията от гледната точка на пилота. Голям и тежък пътнически лайнер Боинг 737, спускащ се за кацане на смътно осветената от луната писта насред пустоща. Видима смътно, без ясно очертани параметри. Пилотът несъмнено разполага с GPS, но ще му трябва и помощ от земята. Това не подлежеше на съмнение. Разбира се, тази помощ нямаше да има нищо общо с одобрените формалности от администрацията по въздухоплаване. Това също не подлежеше на съмнение. Нищо нямаше да стане по стандартните процедури. Но от какво ще се нуждае той? Явно от нещо импровизирано. Може би огън? Бомбардировачите по времето на Втората световна са кацали в гъстата мъгла на източна Англия с помощта на дълги и плитки окопи, прокопани успоредно на пистата, в които са палили бензин. Малките самолети, превозващи тайни агенти в окупирана Европа, са се ориентирали по 3 огъня, разположени в формата на L. Дали Холанд е трябвало да запали подобни огньове? 11 минути и нещо. Не, не бяха огньове. Ричард затвори багажника и разчисти с крака отломките зад колата. После се промъкна към предницата, издърпа рамките на смачканите легла изпод бронята и свали парчетата шперплат от покрива. Двигателят все още работеше. Беше прегрял и миришеше на масло, с отчетливо потракващи лагери. Ричард се промъкна до вратата от към шофьора, тръшна се на седалката и включи на задна. Колата изрева, карусерията се разклати. После бавно започна да се изтегля обратно. Освободи дупката в далечната стена, прекоси пода и излезе през отвора в близката стена. Задницата й тежко се стовари на земята. Ричард включи на драйв, завъртя волана и пое към североизточния край на пистата. Към далечния десен край от гледна точка на пилота. Спря, излезе навън и отвори багажника, откъдето извади пластмасовата тава с 4-те червени сигнални ракети. 3 от тях постави на задната седалка, а 4-та изтрака на бетона. Запали се автоматично, хвърляйки ярки пламъци. Огромна алена топка. Предназначена да се вижда отдалеч на пътя. Вероятно още по-отдалеч от въздуха. Ричард се върна обратно и подкара колата към противоположния ъгъл. Най-далечния вляво. Фаровете не работеха, но луната хвърляше достатъчно светлина. Измина 100 метра и възпламени втората ракета. После пое по дължината на 3-километровата отсечка. Сериозна работа. Предното стъкло го нямаше. Вятърът буквално го вледеняваше. А колата се движеше едва-едва. И ставаше все по-бавна. Миришеше на изгоряло масло. Двигателят се тресеше и чукаше, щеше да блокира всеки момент. Стрелката за температурата на таблото стабилно пълзеше към червеното. Лоша работа.
9 минути и нещо. Трите километра бяха преодолени за повече от 4 минути вместо за 2. Третата ракета пламна на югозападния край на пистата. Крайно ляво от гледната точка на пилота. Ричард се качи в колата, направи завой и потегли в противоположна посока. Купето започна да се тресе, моторът изгуби цялата си мощност. Температурната стрелка се залепи за ограничителната чертичка. Изпод капака започнаха да излитат облаци черен дим. Много плътни облаци. Оставаха още 100 метра. Това беше всичко. Още един, последен ъгъл. Колата измина 50 метра и спря, обърната към югоизточния ъгъл на пистата. Скоростите бяха блокирали. Или налягането на маслото, охладителната течност или бог знае какво. Ричард изскочи навън и се затича към ъгъла на пистата. Подхвърли последната сигнална ракета и се дръпна назад. Алените огньове в четирите края на пистата бяха далеч по-ярки от всичко наоколо. А отражението им в старателно подредените купчини и сгребан сняг ги правеше двойно по-ярки. Би трябвало да се виждат ясно от кабината на Боинга. А гледани отгоре, би трябвало да дават ясна представа за очертанията на пистата. Колата тъмнееше по средата, но съвсем в началото. Едва ли щеше да пречи повече от обикновена ограда. 2 минути и нещо. Работата беше свършена. Всичко беше готово. С изключение на факта, че самият Ричър се намираше на 3 км от мястото, на което трябваше да бъде, а нощта беше прекалено студена за разходки. Но той беше сигурен, че няма да се стигне до там. Беше сигурен, че ще си осигури превоз, стига да пожелае. Съвсем скоро. Може би дори преди да замръзне. Което беше добре. С изключение на факта, че предвид информацията, с която разполагаше, най-вероятно щеше да стигне до каменната сграда малко след Платон. Което не беше добре. Ама никак. Безкрайно далеч от онова, което беше планирал. Плановете отиват по дяволите в момента, в който проехти първият изстрел. Той тръгна обратно към спрялата кола, облегна се на калника и вдигна глава към небето. Оставаше му само да чака. Минута по-късно зърна светлина на хоризонта. Звезди, които не бяха звезди. Тънки електрически иглички, които мигаха и се поклащаха на всички страни. Така правят прожекторите, монтирани на самолетните колесници. Тези се намираха на 15 км и бързо се приближаваха. После видя още едни светлини на хоризонта. Всъщност, малко под него. По-жълти и по-слаби, насочени към земята. Подскачаха по-силно, движеха се далеч по-бавно. Фарове. Два чифта автомобилни фарове, които пълзяха по завоите на тесния път. Скоростта им не надвишаваше 50 км в час, а разстоянието беше поне 7-8 км. Неговият превоз. Недостатъчно близо. Той остана неподвижен до колата. Чакаше и наблюдаваше. Боингът пристигна пръв. Отначало малък и тих, после по-голям и по-шумен. Слизаше хоризонтално, с спуснати задкрилки. Излъчваше топлина, реактивните двигатели оглушително ревяха, светлината на прожекторите стана ослепителна. Носът му беше вирнат, колесникът беше спуснат. Задните колела висяха по-ниско от предните. Като ногтите на огромна хищна птица, която се готвеше да грабне повредената кола, както орелът грабва агне. Ричард инстинктивно приклекна. Машината прилетя на сантиметри от главата му. Огромна, готова всеки миг да докосне пистата. Оглушителният рев и ураганният вятър от преминаването и почти го събориха на земята. Ричард се изправи и погледна след нея над покрива на колата. Самолетът се разклати и забави скоростта си. За момент сякаш увисна над пистата. 100 метра, после 200, 300. След това решително стъпи на бетона с пронизителен вой на гумите, от които излетяха облачета черен пушек. Носът му зае хоризонтално положение. Корпусът му се стрелна напред, бързо укрутен от обратната тяга. Двигателите виеха на максимални обороти, скоростта видимо намаля. Ричард отново се обърна на юг. Автомобилите се приближаваха. Движеха се бавно и предпазливо по виещия се път, облян от бледите лъчи на луната. Бавно поради завоите, лошата настилка и заледените участъци. Но решително и неотстъпно. Един мини-конвой с точно определена цел. Светлините на фаровете подскачаха наляво и надясно, нагоре и надолу. Първото превозно средство беше странно на вид, нещо като камион-платформа. Непосредствено зад кабината му имаше голям барабан с на вид дебел маркуч редом с помпа в стоманена рамка. Зад тях имаше втори барабан с подобен маркуч.
Превозното средство отзад беше същото по тип и размери, но зад кабината му имаше голям бял резервоар. Първият камион беше боядисан в цветовете на Shell Oil Company, а на предната му решетка личеше голям надпис Isuzu. В съзнанието на Ричард изплува съобщението от щатския бюлетин за произшествия през изминалото денонощие. Цистерна с помпа Isuzu, модел H, и камион за обезледяване са били откраднати от двама бивши служители на гражданското летище в околностите на Rapid City. Може би откраднати по заповед на Платон, за да зареди Боинга си за обратния път. Ричард се отлепи от калника и зачака. Фаровете го осветиха и камионът се закова на място. За миг Ричард си представи как изглежда отстрани, с тъмни панталони, шапка в защитен цвят и бежова шуба. Стара, но без съмнение като онези, които носят магистралните патрули. На всичкото отгоре повреденият Форд беше спрял напряко на пистата, сякаш за да я блокира. Освен това никой, освен силите на реда не караше такъв Форд без отличителни знаци. Но не се стигна до конфронтация. Явно момчетата от Rapid City бяха предупредени, че ще ги посрещне корумпирано ченге, защото след кратка пауза цистерната отново потегли, следвана на близко разстояние от камиона за обезледяване. Ричард вдигна ръка като за поздрав, но и като знак да спрат. Само минута по-късно седеше в топлата кабина и се носеше към далечния край на пистата и онова, което го чакаше там. 3:27 сутринта. Оставаха 28 минути. 43. Боингът беше направил обратна маневра, ролирайки към двата реда къщички. Отблизо беше истински гигант. Огромна машина с височината на триетажна сграда и широко разперени криле. Отбила се за кратка почивка насред безбрежната пустош, заплашително надвиснала над близките постройки, ръмжаща и съскаща. Единственото живо присъствие сред безлюдната бяла пустиня. Двигателите й свистяха на ниски обороти, червената сигнална светлина под корема й продължаваше да мига, а предната й врата зееше широко отворена. Вътрешността беше ярко осветена. От вратата беше спусната сгъваема бояджийска стълба, чието алуминиеви крачета опираха в бетона. Редом с гигантската машина тя изглеждаше крехка и почти нематериална. На земята бяха слезли седмина мъже. По-скоро шестима и едно малко момче. Това без съмнение беше Платон. Висок е 2,50 м, но изобщо не приличаше на малко момче. Притежаваше торс и мускули на възрастен мъж, стойка и походка на възрастен мъж, но в умален вид. Не беше джудже, не беше ненормален. Крайниците, шията и главата му бяха напълно пропорционални на тялото. Приличаше на защитник от Националната футболна лига, но умален с 25%. Един миниатюрен мъж, който излъчваше увереност и сила. Като някаква странна играчка. Беше на видима възраст между 40 и 50 години, облечен бе в черно пухено яке, черна вълнена шапка и черни ръкавици. Но въпреки това трепереше от студ. Шестимата му придружители бяха по-млади. Облечени също като него, черни пухени якета, вълнени шапки и ръкавици. Не бяха индианци, а латиноамериканци с нормален ръст и също трепереха от студ. Цистерната направи широк кръг и спря под крилото на самолета. Камионът за обезледяване спря зад нея. Шофьорите слязоха. Не проявиха видима реакция към температурата. Бяха от Rapid City и знаеха какво е студ. Те също бяха облечени с пухени якета. Бели, средни на ръст, слаби и стройни. Закалени местни хора, отдавна свикнали с капризите на природата. Личеше си по жилестите им ръце и крака, по главите и телата. Най-много 30 годишни, въпреки че изглеждаха на 40. Платон се движеше в кордона на шестимата мъже. Без видима причина. Може би по навик, може би си придаваше важност. Всички бяха въоръжени с картечни пистолети Heckler & Koch, модел М5К, приметнати през раменете им на найлонови ремъци. С къси дула и приклади, черни и смъртоносни. 30 патрона в пълнителя. Стърчаха гордо над пухените якета. Прикладите надясно, цевите наляво. Това означаваше, че всичките седмина бяха десняци. И всичките имаха раници. Черен найлон, почти празни, с нещо дребно на дъното. Вероятно фенерчета, помисли си Ричард. А може би и резервни пълнители. Те никога не са излишни. При автоматична стрелба М5К изпразваше един пълнител за по-малко от 2 секунди. Другото им име беше портативни леки картечници. Най-добрият приятел на производителите на патрони. Ричард слезе от кабината. Студеният вятър го подхвана.
Момчетата от Rapid City продължаваха да не му обръщат внимание, но мексиканците здравата трепереха. Лицата им бяха замръзнали в учудени гримаси. Бяха излетели в топлата нощ, напълно съзнавайки, че отиват на студено. Но едно е да осъзнаваш смисъла на думата студ, а съвсем друго е да го изпиташ. Пистолетът на Платон леко подскачаше на гърдите му, тъй като цялото му тяло трепереше. Той непрекъснато крачеше напред-назад и потропваше, за да стопли краката си. Може би част от това поведение се дължеше на раздразнение. Личеше, че е ядосан. Чертите на мургавото му лице бяха свити в мрачна гримаса. Момчетата от Rapid City не я разчетоха правилно. Шофьорът на цистерната направи крачка напред, разпери ръце и игриво подхвърли. Ето ни и нас. Съвсем излишно изявление. Платон вдигна глава да го погледне и хладно попита. Е, и? Ще ни трябват още пари. Предварителен план. Очевидно обсъден с колегата му от другия камион. Най-вероятно в бара, на третата бира. А може би на четвъртата. Показваш наградата на някого, а после я прибираш. Достатъчен повод да поискаш още. Безотказен похват. Колко още? Попита Платон на съвсем приличен английски, с лек акцент. Малко забавен и неясен поради студа и свистенето на реактивните двигатели. Шофьорът на цистерната беше свикнал да говори на подобен звуков фон, защото беше работил на летище. Платон премина на испански, който беше достатъчно бавен поради студа и Ричард успя да го разбере. Знаете ли как се работи с тази техника? Мисля, че да, отговори четвъртият от кордона. Мислиш или можеш? Правил съм го преди време. Имам предвид зареждането с гориво. Обезледявал съм, но рядко. Не се е налагало. Но това не е кой знае колко трудна работа. Просто пръскаш крилата с спрей. Да или не? Пожела да узнае Платон. Да. Платон се обърна към момчетата от Rapid City, вдигна пистолета и пусна един откос в гърдите им. Просто е и така. Без дори да си сваля ръкавицата. Автоматичен откос. Първо единия, после другия. Два къси откоса, без почти никаква пауза. 9-10 патрона всеки. С невероятна скорост. Лаещ звук, ярки 30-сантиметрови пламъци от дулото. Блестящите лъскави гилзи изтракаха на бетона. Двете жертви рухнаха, облени в кръвта от разкъсаните си тела и посипани с перушината на надупчените си якета. Първо единият, после другият. С кървави дупки в гърдите, големи колкото и юмрук. Бяха мъртви още преди да докоснат бетона. Сърцата им бяха разкъсани. Превърнаха се в незначителна, парцалива купчинка. Вятърът отнесе дима. Изстрелите заглъхнаха. Свистенето на реактивните двигатели се върна. Слабо, но стабилно. Пилотът надникна през отворената врата на Боинга на десетина метра над главите им. Ричард беше впечатлен. Дълги редове, групирани с изключителна точност. Великолепен контрол на спусъка, без никакво помръдване на дулото. На всичкото отгоре и с ръкавици. Платон го беше правил и друг път. Без никакво съмнение. Всички мълчаха. Палецът на Платон помръдна и полуизпразненият пълнител изтрака на бетона. После вдигна ръка и зачака. Най-близкият до него мексиканец мина зад гърба му и измъкна нов пълнител от раницата. Платон го пое с длан, вкара го на мястото му и провери дали се е хванал добре. После се обърна към Ричард. Ти трябва да си началник, Холанд. Да, кимна Ричард. Най-накрая се срещнахме. Да. Защо вратата не е отворена? Защо оборудването не е на място? Ричард не отговори. Какво оборудване, по дяволите? Помисли си той. Нали знаеш, че дъщеря ти все още е под мой контрол? Къде е тя? Вдигна глава Ричард. Замина с останалите. Живее живота, за който е мечтала. Добре ли е? За сега. Но заплахата ми е в сила. Колата ми се повреди, рече Ричард. Оборудването е в багажника. Къде е? На другия край на пистата. Платон не реагира директно. Като опитен лидер. Няма смисъл да вдигаш шум за нещо, което не можеш да промениш. Обърна се към един от хората си и заповяда на испански. Вземи обезледяващия камион и иди да прибереш оборудването от багажника на началник Холанд. Мъжът мълчаливо тръгна към камиона, а Платон отново се обърна към Ричард. Къде е ключът? Ричард го извади от джоба на шубата. Платон напусна кордона. Ричард се поколеба между две възможни действия – да забие ключа в окото му или да го изпусне на земята и да го изчака да се наведе.
а после да го довърши с мощен аперкът в брадичката, който несъмнено щеше да скърши тънкото му вратле. Не направи нито едното, нито другото. Зад гърба на Платон го дебнеха 5 заредени картечни пистолета. За част от секундата във въздуха щяха да бръмнат минимум 75 куршума. Повече от тях щяха да пропуснат мишената. Но не всички. Камионът за обезледяване изскърца и потегли. Платон пристъпи напред и темето му се оказа на височината на гръдната кост на Ричър. Брадичката му стигаше до колана. Дребно човече. Миниатюрно, но твърдо. Като някаква странна играчка. Ричър направи преоценка на леперката. Идеята не беше добра. Почти невъзможно беше да замахне от толкова нисък ъгъл. По-добре да забие лакът вертикално в черепа му. Или да го застреля. Платон пое ключа. А сега свали шубата си, рече той. Какво? Попита с недоумение Ричър. Свали шубата си. Защо? Ще спориш ли с мен? 6 ръце върху спусъците на 6 пистолета. Зададох ти въпрос, рече Ричър. Ние с теб ще се спуснем под земята. Защо аз? Защото вече си бил долу, за разлика от нас. Ще бъдеш местният ни гид. Мога да сляза из шубата си. Вярно. Но ти си с цивилни дрехи. Следователно не носиш колан с кобур. Шубата ти е закопчана поради студеното време. Следователно пистолетите ти се намират в страничните и джобове. Аз съм умен. Следователно не желая да се озова в непозната обстановка с въоръжен противник. Аз противник ли съм? Аз съм умен, повтори Платон. Длъжен съм да допусна, че всеки ми е противник. Студено е, промърмори Ричър. Гробът на дъщеря ти ще бъде по-студен, отвърна Платон. 6 ръце върху спусъците на 6 пистолета. Ричър разкопча шубата, изхлузи я и я пусна на земята. Тя издаде дрънчащ звук. Револверите, кутията с патроните, GSM-ът. Пластмаса, метал и картон. 35 градуса под нулата. Вятър. Памучен пуловер. След броени секунди той започна да трепери много по-силно от пришълците. Платон стоеше неподвижно. Скоро онзи с камиона щеше да се върне и да разкаже за размазания форт. Не след дълго някой щеше да забележи полуразрушената къща. Не след дълго някой щеше да претърси и останалите. А мъжът пред него щеше да зададе 1-2 неудобни въпроса. Време за действие. Добре, да вървим, рече той. 4 без 27 сутринта. Оставаха 22 минути. 44, насочиха се към каменната постройка. Странна процесия от 7 мъже, крачещи един след друг. Начало с Платон, който беше 1,50 м, следван от почти 2-метровия Ричър. Следваха ги 5-мата мексиканци, всичките с ръст някъде по средата между двете крайности. Шестият все още беше на безопасно разстояние в противоположния край на пистата, заед с претърсването на потрошената кола. Каменната сграда ги очакваше под разсеяната лунна светлина, тиха и равнодушна. Такава, каквато е била в продължение на 50 дълги години. Облицовка, стръмен покрив, слепи прозорци, комини, мъх, вити каменни орнаменти. Навесът, тежката стоманена врата. Платон превъртя ключа в ключалката. Бравата остро изштрака. Той остана неподвижен. Ричър усети намека и завъртя ръчката надолу, под ъгъл от 60 градуса. Точно примерено движение като на банков сейф. После дръпна вратата. Пантите изскърцаха. Ричър се изправи в процепа и бутна вратата до край. Сякаш буташе повредена камионетка. Платон протегна ръка, все така неподвижен. Човекът зад него отвори раницата му и извади електрическо фенерче. Положи го в разтворената длан на Платон като сестра, която подава инструментите на хирурга. Платон го включи, прехвърли го в другата си ръка и щракна с пръсти по посока на Ричър. Мъжът зад него бръкна в раницата на рамото му, измъкна фенерчето и му го подаде. Маглайт с 4 батерии. Произведено в Онтарио, Калифорния. Златният стандарт за мобилна осветителна техника. Направено от изключително здрава сплав. Надеждно и практически неразрушимо. Ричър го включи. Лъчът заигра по дебелите бетонни стени. Входното помещение изглеждаше точно така, както го беше оставил преди 4 часа и половина в компанията на двама вече мъртви мъже. Началото на витата стълба, стърчащите от пода недовършени вентилационни тръби. Застоялият въздух, натежал от мириса на стари и отдавна забравени страхове. След теб, мистер Холанд, рече Платон. Ричър остана леко разочарован.
Беше лишен от шубата си, но ботите все още бяха на краката му. В съзнанието му беше просветнала идеята да пусне Платон пред себе си, а след 30 метра надолу по витата стълба да му откъсне главата с тежък ритник. Но явно тази мисъл беше минала и през главата на Платон. Това човече наистина беше умно. И така, Ричард потегли пръв. Тромаво, както преди. Големи подметки, тесни и резониращи метални стъпала. Свистенето на реактивните двигатели постепенно заглъхна. Мястото му заеха инструкциите на Платон, изречени на бърз испански. Чакаме завръщането на камиона за обезледяване, разгъваме оборудването и започваме презареждането. Отваряме останалите три врати на самолета и слагаме стълбите. Трябва да се изчисли времето за обезледяване, за да знаем кога да започнем. Един човек отива на пост на 30 метра в южна посока. Само оттам можем да очакваме неприятности. Ротация на всеки 20 минути. Или по-често, ако искате. Ваша работа. Искам постоянно наблюдение, а не замръзнали до смърт сътрудници. Платон млъкна. Миг по-късно Ричард чу стъпките му над главата си. Малки и предпазливи. Металът потракваше, но по-слабо. Лъчите на двете фенерчета описваха симетрични кръгове. Надолу и встрани. Разделени от 7-8 метра, без синхрон помежду си. Сега беше Холанд, и то не само по име. Щеше да импровизира и да се надява на подходящия момент. На повърхността камионът се върна. Оборудването беше струпано на дясната седалка. Лебедката, макарите, въжето, запечатаните торби за смет. Лебедката беше малка, но много солидна, изработена от здрав метал. С три крачета и извито механично рамо с кука на края. Беше предназначена за поставяне пред двигателя. Простата система от макари и въжета позволяваше мултиплицирано усилие, което отговаряше на основните принципи на механиката, установени преди векове. Благодарение на тях дори сам човек беше в състояние да повдигне тежка машинария, която иначе не би била по силите му. Трима от хората на Платон пренесоха лебедката в бетонния бункер и я поставиха до едната вентилационна тръба. Рамото се надвеси над дупката като въдица. После развиха дългото въже и го вкараха в улея на голямата макара. Въжето се опъна. По-дългото въже означава по-ниска скорост. Метър от него, приметнато през една макара, може да вдигне лек товар на същото разстояние. Но ако макарите са две, то се придвижва само 60 см, а при наличието на три макари повдига значително по-голяма тежест, но само на 40 см. И така нататък. Мъжете решиха да използват две макари. Баланс между скорост и капацитет. Човекът, който беше използвал камиона, не каза нищо за Форда. 280 неудобни стъпала. Ричард преодоля 70 от тях, или една четвърт. После осъзна шанса си и рязко увеличи скоростта на спускане. Разгъваме оборудването и започваме презареждането, беше казал Платон. Това означаваше, че на повърхността трябва да бъде свършена някаква работа, след което някой от хората му ще слезе долу, за да свърже маркуча с цистерната за гориво. 5 минути, може би 10. Но 5 или 10 минути насаме в тунелите с Платон можеха да се окажат полезни. Затова Ричард искаше час по-скоро да стигне до дъното, за да се подготви. Но бързината на спускането се оказа не особено голяма и недостатъчна. Платон с лекота го настигна, дори се изравни с него. За човек с неговите габарити стълбата беше широка като в палат. Като в някаква холивудска продукция. Краката му бяха изящни, пъргави и бързи. В сравнение с тях краката на Ричард бяха тромави и сковани. По тази причина Ричард отново забави ход. По-добре бе да пести силите си и да внимава да не изкълчи някой глезен. Мъжът, който беше заемал място 4А, стоеше на завет зад цистерната редом с мъжа от място 4Б. Там те не се виждаха нито от към каменната постройка, нито от кабината на Боинга, нито от поста, който охраняваше пистата на 30 метра по-нататък. 4А извади телефона си и изпрати на руснака СМС със следното съдържание. Колата на Ченгето повредена. Бягството невъзможно. Руснакът веднага отговори. Удвоявам възнаграждението ви. 4Б огледа камиона за обезледяване. 4А проследи погледа му. Дизелов двигател, доста тромав и бавен. С отличителен външен вид, на всичкото отгоре и краден. Но все пак беше превозно средство. 4А не каза нищо. Телефонът завибрира в шепата му. Утроявам парите, пишеше руснакът. Действайте. Утроените пари представляваха истинско състояние.
но дори то бледнееше пред перспективата за живот без Платон. 4 бък имна. Току-що беше карал този камион и беше сигурен, че работи нормално. Отговорът на 4-я беше кратък – ок. Ричард премина второто разклонение. Това означаваше, че е преодолял 2/3 от стълбите. Шумът от стъпките им се сливаше с призрачните звуци в шахтата, увиснали в неподвижния въздух. Нещо като елегия на предстояща трагедия. Ричард потръпна и продължи надолу в мрака. Фенерчето се поклащаше между палеца и показалеца му, облечени в ръкавица. Другите 3 пръста бяха разперени и докосваха стената. Над главата му подскачаше лъчът от фенерчето на Платон. Подметката на Ричард докосна стъпало номер 200. Оставаха още 80. Цистерната с помпа беше сравнително проста машина. И сравнително нова като изобретение. До неотдавна самолетите са били зареждани директно от цистерни. Съвременните модерни летища разполагаха с подземни резервуари и специализирани машини като тази, които осъществяваха връзката между подземните хранилища и самолетните резервуари в крилата. Маркучът на ролката зад кабината трябваше да се развие и накрайникът му да щракне в люка на подземното хранилище. Другият, в задната част на камиона, имаше накрайник, пригоден за резервуарите под крилата. Между тях бе разположена помпата, която щеше да изсмуче горивото от хранилището и да го излее в резервуарите. Проста линейна връзка. Двамата спътници от места 4 и 4Б направиха маневра, приближавайки цистерната максимално близо до стоманената врата. Това я постави на приблизително равно разстояние между жадния Боинг и подземния резервуар в тунелите. Единият свали първия накрайник и го приметна през рамо, а другият остана при електромотора, който развиваше барабана. Мъжът с накрайника влезе в облицованата с камък сграда и го вкара в другата вентилационна шахта, онази, която не беше използвана досега. Ричард стигна до дъното. В ситуацията нямаше промяна. Спря да си почине на последното стъпало, издигащо се на 30 см от кръглия пот. Таванът му стигаше до кръста. Горната част на тялото му остана в шахтата, лицето му беше на 2 пръста от бетонната стена. Платон спря зад него, точно както Холанд при предишното слизане. Ричард усети дулото на картечния пистолет в гърба си. «Мърдай!» – заповяда Платон. Ричард се наведе и тръгна напред. Гърбът му опираше в тавана, краката го боляха, вратът му беше наведен под прав ъгъл. Отпусна се на колене, превъртя се на една страна и седна на пода. После започна да се придвижва на заден ход. Болезнено бавно, с чувство на унизителна клаустрофобия. Платон слезе от стълбата и навлезе в тунела. Направи 3 уверени крачки и спря да се огледа. Напълно изправен, с цели 12 см между тавана и темето си. «Къде са ми нещата?» попита той. Ричард не отговори. Беше замаян. Цял живот беше използвал предимството на ръста си. Той му вдъхваше усещането за господство, власт и сила. Високият ръст вдъхва доверие околните. Отнасят се с уважение към теб, повишават те по-бързо, избират те на важни позиции. Всичко това беше статистически доказано. Печелиш битки, по-малко спорят с теб, командваш останалите. Да се родиш висок си беше чиста печалба от лотарията. А да се родиш дребен означаваше точно обратното. Но не и тук долу. Тук височината означаваше, че си изтеглил непечеливш билет. В този свят печелеха дребните. «Къде са ми нещата?» повтори Платон с ръка на пистолета. Ричард отлепи ръка от пода и понечи да махне с нея, но в същия момент зад него се разнесе двоен тътен, последван от трети. Обърна се и видя 3-те пакета с чували за смет, които някой беше пуснал във вентилационната шахта. Плюс мазния край на въжето, навито на руло. Все неща, които вече беше видял в багажника на Холанд. «Чака ни работа», обади се Платон. «Не е нищо особено. Просто пълним чувалите и ги връзваме с въжето. Онези горе ще ги изтеглят». «Колко стока ще извадим?» попита Ричард. Самолетът побира 16 тона. «Това означава да останете тук поне една седмица». «Не мисля. Разполагам с 10 часа. Рокерът ще напусне дупката, в която се е скрил, някъде след времето за обяд. Уредил съм с директора на затвора до тогава хората ти да останат там. Това означава, че никой няма да ни безпокои. Спокойно можем да пренасяме по тон и половина на час. Още повече, че и ти ще помагаш. Но не се безпокой. Истински трудната работа ще бъде на повърхността». Ричард не каза нищо.
Първо ще изнесем бижутата, добави Платон. Къде са те? Ричард отново понечи да вдигне ръка, но в същия момент до него издрънча месинговият накрайник на дебел черен маркуч, хвърлен долу през другата вентилационна шахта. Отгоре му бързо се стовариха многобройни черни кръгове гума. После по металните стъпала зад гърба му прозвучаха стъпки, придружени от далечно дрънчене. Някой се спускаше. Презареждането скоро щеше да започне. Къде са бижутата? Повтори Платон. Ричард не отговори, заед да изчислява времето. 280 стъпала. Което означаваше най-малко 2-3 минути до появата на човека за зареждането, дори ако се спускаше с максимална бързина. А 2-3 минути би трябвало да са достатъчни. Вече не помнеше кога за последен път беше участвал в бой, който трае повече от 2-3 минути. Това беше шанс. Къде са бижутата? Попита Платон. Търси си ги сам, отвърна Ричард. Тропотът по металните стъпала набираше сила. Платон се усмихна. Отметна ръкава на дрехата си и преднамерено бавно погледна часовника си. После се стрелна напред с неподозирана пъргавина. Кракът му се насочи към торса на Ричард, който успя да го отблъсне от седнало положение и да застане на колене. Платон политна към стената, а Ричард замахна след него. Главата му влезе в болезнено съприкосновение с тавана, кокълчетата му се ожулиха в камъка, тялото му рухна обратно на колене. Платон направи още една крачка и възстанови равновесието си. После станцова стъпка нанесе ритникът, предназначен за ребрата на Ричард. Отскочи назад и отново се усмихна. Къде са бижутата? Ричард не отговори. Кокълчетата му кървяха, имаше чувството, че е скалпиран. Таванът го притискаше. Платон хвана картечния пистолет с две ръце. Току-що получи последния си шанс, изръмжа той. Къде са бижутата? Ричард прибягна до фенерчето, за да потърси тунела. Дори отдалеч успя да го открие, благодарение на допълнителното сияние. Платон тръгна натам. Крачеше леко и бързо. Изправен, без никакви проблеми. Сякаш се разхождаше по улицата, само с небето над главата си. Донеси няколко чувала, подхвърли през рамо той. Ричард запълзя напред, грабна пакет чували и се повлече след Платон. Скован, прегърбен и унизен като огромна горила в клетка. Открил без усилия правилния тунел, Платон направи онова, което беше направил и Холанд. Плъзна светлината на фенерчето по дължината на каменната лавица, осветявайки купчините злато, сребро и платина, диамантите, рубините, сапфирите и изумрудите, часовниците, картините, подносите и свещниците. Но без алчност или смайване, а спокойно и делово. Просто преценяваше работата по опаковането и пренасянето, която трябваше да бъде свършена. Започвай да пълниш торбите, каза той. Но преди това искам да ми покажеш и праха. Ричард го поведе към другия край на пещерата, влачайки се на пети, пръсти и задник. Неудобно прегънат на две, покорен и примирен. Спря пред последния от трите тунела, в който се съхраняваше опакованият метамфетамин. Стройно подредени пакети, 10 на височина, 10 в дълбочина. Плътна стена с дължина 30 метра, недокосвана в продължение на половин век. Пожълтялата восъчна хартия мътно проблясваше на светлината на фенерчетата. 15 000 опаковки. Повече от 13 тона. Това ли е всичко? Попита Платон. Само една трета, отвърна Ричард. Стъпките по железните стъпала слизаха все по-ниско. Човекът, който отговаряше за горивото, явно бързаше. Ще приберем това, което се намира тук, рече Платон. Плюс още, докато напълним самолета. Не го ли продаде на руснака? Подхвърли Ричард. Продадох го, кимна Платон. Но въпреки това ще го вземеш. Само част от него. Чиста измама. Ти уби трима души заради мен, а сега си разстроен, че ще открадна малко стока, а? Засмя се Платон. От някакъв смотен руснак, когато дори не познаваш? Предпочитам да държиш на думата си, нищо повече. Защо? Защото искам дъщеря ми да бъде добре. Тя сама избра да остане при онези типове. След 10 часа аз няма да имам полза от нея. Никога повече няма да се върна тук. Няма да имаш полза и от мен, отбеляза Ричард. Ще те оставя да живееш, увери го Платон. Ти ми свърши добра работа. Бавно, но все пак я свърши. Ричард замълча. Аз държа на думата си, добави дребното човече. Но не и когато работя с руснаци.
Чуха последното звучно потропване по металните стъпала, последвано от първите, далеч по-тихи стъпки по циментовия пот. Обърнаха се. Появи се един от хората на Платон с фенерче в ръка. Висок 1,70 м, горе-долу колкото всички останали, той се беше прегърбил, но не много. В ръката си държеше фенерче, пистолетът висеше на шията му. Оглеждаше се, но делово, без любопитство. Като човек, който трябва да си свърши работата. Откри маркуча за горивото, хвана го с една ръка и рязко го дръпна, за да го изправи. После попита на испански къде се намира резервоарът и Ричър изчака, докато Платон му преведе въпроса, след което насочи лъча на фенерчето си към съответния коридор. Мъжът повлече маркуча и изчезна. Отивай да пълниш торбите с бижута, разпореди се Платон. Ричър го остави да оглежда стоката си и се повлече по обратния път. 5000 галона гориво в ръчно направен резервоар. Искаше да бъде сигурен, че маркучът ще бъде свързан както трябва. Щеше да остане долу, докато Платон умре, а това означаваше минимум няколко минути и максимум 10 часа. Предпочиташе да се тревожи за всяка ситуация по-отделно. Човекът на Платон довършваше работата си. Месинговият накрайник на маркуча беше потънал в накрайника на цистерната, изработен от същия материал. Мъжът изпробваше здравината му, дърпайки го в различни посоки. Уверил се, че всичко е нормално, той завъртя железния кран. Ричър чу как потече горивото в маркуча. 3 галона, може би 4, не повече. Законите на гравитацията. Течността напълни само онази част от маркуча, която беше по-ниско от нивото на резервуара. От тук нататък беше ред на помпата, която щеше да изсмуква горивото до повърхността. Ричър наблюдаваше съединението. По уплътненията се появи една единствена капка керосин, която постепенно наедря и цопна на пода, превръщайки се в мазно петенце. Толкова. Това беше всичко. Напълно безопасно от гледна точка на сигурността. Приведен в кръста, човекът на Платон се насочи към стълбата и пое нагоре. Ричър направи една мъчителна обиколка на кръглото помещение и хлътна в най-отдалечения тунел. На максимално разстояние от бижутата и метамфетамина. 45. Действайте. Проста думичка. Проста команда. Или обикновена молба. А може би ангажимент по една сделка. Много изгодна сделка. Действайте и станете богаташи. Ще живеете дълго и щастливо, радвайки се на уважението на околните. Ще се превърнете в ликвидатори на Платон. В светци. В герой. За вас ще се пеят песни и ще се носят легенди. Мъжът от място 4 я погледна колегата си от 4Б. И двамата преглътнаха. Бяха много близо. Опасно близо. На 30 метра от тях се извърши смяна на караула. Дежурството беше поето от нов човек. Той гледаше към равнината, с гръб към самолета. Далеч отвъд сигналните ракети, които продължаваха да горят в далечния край на пистата. Третата от тях продължаваше да пламти на 50 метра от опашката на Боинга. Четвъртата беше алена топка на 50 метра отвъд камиона за обезледяване. Синкава луна, бял сняг, червени пламъци. Останалите трима работеха около самолета. Отваряха вратите, поставяха стълбите, организираха живата верига, която щеше да прехвърли стоката във вътрешността на самолета и да я подреди на пода на някогашната икономична класа. 4-я приметна през рамо другия край на маркуча. 4-б натисна бутона и барабанът се завъртя. 4:16 сутринта. Оставаха 11 минути. Ричард улови движенията на Платон. Чу го как напусна тунела и се върна в кръглото помещение. Самият той седеше на пода на първата от свързващите галерии, наречена Пръстен Б. Приличаше на миниатюрен пентагон, но подземен и кръгъл. Пръстена беше централната камера. След нея идваше Пръстен Б и Пръстен В. Накрая оставаше Пръстен Г, който обхващаше целия външен периметр. Всички свързани помежду си с помощта на 8 прави спици. Общата площ на тунелите беше около 55 квадратни метра, с 24 отделни компонента. 12 леви завоя и още толкова десни, разположени произволно. Плюс 10 изкопани в скалата туалетни, кухни и складове. Цял лабиринт. Ричър вече беше идвал тук, за разлика от Платон. Долу телефоните нямаха покритие, а неговите хора бяха заети на повърхността. Това изключваше възможността за подкрепление. Ричър чакаше. Холанд. Подвикна Платон. Отскочило от стените, ехото на гласа му идваше от всякъде и от никъде.
Ричард чакаше. Холанд, домъкни си задника тук. Сделката ни не е приключила. Не забравяй, че ще я осъкътя и обезобразя, а преди да я ликвидирам, ще я оставя жива още година. Ричард не отговори. Холанд. Ричард мълчеше. Така изтекоха 5 секунди, после още 5. Холанд. Ричард не отговори. Времето на големия риск настъпи. В точния отрязък от време. 50 на 50. Ще живее или ще умре. Един умен човек би поел нагоре по стълбите, изпращайки други да го заместят долу. Глупавият щеше да остане и да се бие. Но същото би сторил и умен човек с чувство за достоинство и превъзходство, който не желая да изглежда слаб заради древния си ръст. 50 на 50. Живот или смърт? Платон остана долу. Холанд, къде си? Извика той. В гласа му се долавяше тревога. Ричард опря устни в извития бетон и отговори. Холанд е мъртъв. Звукът от гласа му обиколи тунелите и се завърна при него. Спокойно изречена фраза, която идваше от всякъде и от никъде. Приятелска и едновременно с това натежала от заплаха. Чу шумът от краката на Платон по циментовия пот. Въртеше се на място, опитвайки да определи откъде идва гласът. После шумът спря. Какво каза? Подвикна Платон. Ричард прекоси един коридор и се прехвърли в пръстенга. Бавно и безшумно. Единственият звук идваше от търкането на панталоните му в пода. Но това нямаше значение. Звуците, шумоленето и съскането бяха навсякъде. Ричард отново опря устни до бетона и рече. Аз застрелях Холанд, а сега идвам за теб. Кой си ти? Няма значение. Кажи ми. Приятел на Джанет Солтер. На кого? Свидетелката. Дори името и не знаеш, нали? Да не си военното ченге. Скоро ще разбереш кой съм. Умният човек би хукнал към стълбите. Но Платон остана. Вярваш ли, че можеш да ме победиш? Извика той. А ти вярваш ли в извънземни? Подвикна в отговор Ричард. Вярваш, че ще ме победиш тук, долу, така ли? Мога да те победя навсякъде. Настъпи продължителна тишина. Къде си? Извика Платон. Точно зад гърба ти, отвърна Ричард. Силен глас, грамотевично ехо. Бързи крачки по цимента. Не получи отговор. Продължи напред, с изключено фенерче. Чу как Платон навлиза в някакъв тунел. Права отсечка, без завой. Звукът от стъпките му затихна, а после се усили. Идваше едновременно отляво и отдясно. Ричард се плъзна вляво, после вдясно. Навлезе в друга права отсечка. Може би успоредна на онази, по която се движеше Платон. За миг успя да зърне сиянието от фенерчето му, което се плъзна по край началото на пръстенга. Той продължи още малко напред, стигна до отвора на правата отсечка и легна на една страна, извивайки се в формата на буквата S. Позицията му беше само на метър от овалното помещение. Ниско на пода, за да бъде максимално малка мишена. Далеч от вертикалните стени, защото куршумите също преминават по край тях както звуците. Всеки боец-ветеран можеше да го потвърди. Тесните и затворени пространства не предлагат рикошет под произволен ъгъл. В тях куршумите летят успоредно с тухлите или камъните. Притискането до всяка твърда повърхност дава предимство не на теб, а на противника. Факт, който противоречи на интуицията, но е верен. Чу как Платон спира на изхода на своята отсечка. Видя сиянието на фенерчето му. Беше обърнат с лице към централното помещение. Възможностите бяха две, да тръгне надясно и да се отдалечи от тунела на Ричард или наляво, към него. Криеница. Най-старата игра на света. Четирия вкара втория маркуч в каменната постройка. Издърпа го по край отвора на стълбището и го насочи към шахтата, в която беше пуснал и първия маркуч. Вдигна го на рамо, надвеси се над дупката и побутна на крайника с коляно. После започна да спуска маркуча. Метър по метър, бавно и внимателно. 5 метра, 10, 15. Когато маркучът се спусна на 20 метра, той го смъкна от рамото си и го опря на ръба на тръбата. После го притисна към пода и се зае да го изправи. Всичко беше наред. От резервуара, през шахтата, към помпата. После обратно надолу през същата шахта, към резервуара. Проста, лесна за изпълнение задача. Действайте. Той излезе обратно на студа и се приближи към приятеля си. Можеш ли да свалиш поста от тук? 4 бъс веде очи към картечния си пистолет. 12 см цев.
Отлично оръжие, но не по-точно от обикновен пистолет. Освен това той трепереше, и то не само от студ. Не, отвърна той. Тогава тръгни към него, тръсна глава 4. Ако те забележи, кажи му, че отиваш да го смениш. Поговори с него. Аз ще се погрижа за другите в момента, в който се покажат от тази страна на самолета. Изчакай да чуеш изстрелите и го ликвидирай. 4Б не отговори. За майка ти, добави приятелят му. За сестрите ти. И за дъщерите, които ще ти се родят. 4Б кимна, обърна се и тръгна на юг. Отначало бавно, после все по-бързо и по-бързо. Платон тръгна надясно. В обратната посока на Ричард. Това беше разочароващо. А може би не. Може би беше само забавене, което можеше да се окаже от полза. Защото светлината на фенерчето ту потъмняваше, ту ставаше по-ярка. Бавно и ритмично. Което означаваше, че Платон обхожда кръглото помещение. Обратно на часовниковата стрелка, като осветяваше всеки коридор по-отделно и го проверяваше внимателно, преди да се насочи към следващия. Не, не беше чиста загуба. Защото движението надясно в едно кръгло помещение в крайна сметка означава движение наляво. А посоката, обратна на часовниковата стрелка, е по-добра от другата. Много по-добра. Поред причини, които скоро щяха да станат ясни. Най-вече за Платон. Ричард чакаше. Лъчът на фенерчето продължи пътя си. После над главата на Ричард се появиха звуци. Тихи, наподобяващи мъркане. 4 на брой. Толкова тихи, че почти не се чуваха. Може би бяха включили стартера на помпата на цистерната. А може би на камиона за обезледяване. Или се беше задействал някакъв агрегат на самолета. А може би не беше нищо. Но ако Ричард беше готов да заложи на най-лошия вариант, несъмнено щеше да стигне до заключението, че става въпрос за автоматични откоси. Кратки, с по 3-4 патрона всеки. На повърхността имаше 6 броя такива оръжия. Платон също ги чу. Лъчът на фенерчето замръзна на място. Настъпи дълбока тишина. Нищо повече. Дълго очакване. После лъчът се раздвижи. Ричард зърна Платон отзад, през овалната стоманена решетка, която всъщност беше дъното на винтообразната стълба. Разстоянието между тях беше най-много 7-8 метра. Лъчът на фенерчето му беше насочен хоризонтално в отсрещния тунел. Ричард вдигна дясната си ръка. Готова за удар. Платон продължи обиколката си. Все така обратно на часовниковата стрелка, все така бавно. Тялото му беше сгръб към Ричард и описваше съвършена окръжност. Главата му беше извърната на една страна. Гледаше надясно, подъгъл от 90 градуса спрямо всеки от радиално разположените коридори. Фенерчето беше в лявата му ръка, насочено напред. Което означаваше, че оръжието му е в дясната. Все още приметнато през рамо. Което от своя страна означаваше, че дулото е насочено наляво. В погрешната посока за човек, който действа с дясната си ръка и се движи обратно на часовниковата стрелка. То сочеше навътре, а не навън. Сериозна грешка. За да го обърне в правилната посока, щеше да се нуждае от неудобно завъртане на лакътя и сложно опъване на ремъка. Ричард се усмихна. Дребното човече не беше чак толкова умно. Платон продължаваше да се приближава. Оставаше му още 4-та обиколка. Последните 2 коридора. 1 коридор. После изходящият мъркуч от цистерната започна да вибрира. Високо горе бяха включили помпата. Ричард чу свистенето на изтегления въздух, заменено от бълбукането на течността, която запълваше мястото му. Цистерната започна да се опразва. Отначало тихо, после по-силно. Лъчът продължи пътя си. И пристигна. Заиграва вътрешността на тунела, после се закова на място, точно над главата на Ричард. И го лови. Платон замръзна на метър от него. За стотна от секундата. Ричард не я пропусна. Дясната му ръка се стрелна напред и надолу в камшичен удар. Като ръката на играч от външната зона, заел позиция в дъното на 9-та база, в отчаян опит да блокира нападението на противника за решителната точка. Фенерчето беше дълго 50 см. Тежък метален корпус, побиращ 4 големи батерии. Грапава повърхност за максимално удобно захващане. Страхотно ускорение. Огромна сила. Мускули, ярост, гняв. Геометрия и физика. Дланта му лучи Платон в челото. Силно и точно. Ричард се завъртя странично и нанесе светкавичен ножичен удар с крак, който попадна под коленете на противника.
Платон се стълполи на пода. Ричард се превъртя през гръб на другата си страна и се стовари с цялата си тежест върху него. Светът отново полудя. Хоризонталното стана вертикално, а вертикалното стана хоризонтално. Високият ръст престана да бъде недостатък. А точно обратното. На пода високият мъж винаги печели. Ричард обсипа лицето на Платон с тежки удари. Един, два, три. Много тежки удари. После пръстите му докопаха картечния пистолет Хеклер и Кох. Едновременно с пръстите на Платон. Започнаха отчаяна борба за надмощие. Платон се оказа силен. Невероятно, феноменално силен за човек с неговия ръст. Безчувствен към болката. Ричард стискаше пистолета с лявата си ръка, а с дясната продължаваше да му нанася убийствени удари в главата. 4, 5, 6, 7. Платон се извиваше като змия. Наляво, после надясно. И обратно. Ричард го притискаше с цялата тежест на тялото си. С всичките си 120 кг. Но въпреки това имаше опасност да бъде отхвърлен в страни. Платон ръмжеше и хапеше, тялото му се гърчеше. Ричард заби ръба на дланта си в основата на носа му и започна да блъска главата му в цимента. Едно, две, три, четири. Никакъв резултат. Платон зарита и продължи да се гърчи като змия. Сякаш плуваше по гръб. Търсеше слабините на Ричард. Блокирал оръжието с лявата си ръка, Ричард му стовари страхотен десен прав в ребрата. Платон се закашля. Веднъж, втори път. По устните му изби кървава пяна. Тялото му рязко се сгъна в кръста, главата му се стрелна напред и нагоре, опитвайки контраудар. Огромната лапа на Ричард покрил голените му зъби и рязко натисна надолу. Главата на Платон изтрака на цимента. Очите му останаха отворени. После въздухът изведнъж се изпълни от съскане и клокочене. Стряскащо, шумно, страшно. Като от пожарен кран. Като от 10 пожарни крана. Като от 100. Като водопад. Клокоченето се превърна в рев. Замириса на керосин. Лявата ръка на Ричард остана върху оръжието. Лакътят на дясната се заби в гърлото на Платон, а пръстите му напипаха фенерчето му и го насочиха към силния шум. От по-близката вентилационна шахта нахлуваше течност. Пълноводна и страшна, като приливна вълна. Стотици галони. Истински потоп. Течността се блъскаше в стените и се разливаше по пода. Покри го за броени секунди. Въздухът натежа от изпарения. Подскачащият лъч на фенерчето се отразяваше в тях. Керосин. Авиационно гориво. Продължаваше да пълни кръглото помещение. Като гигантски водопроводен кран. Нищо не можеше да го спре. Сякаш се беше скъсала язовирна стена. Платон се сгърчи в отчаяно усилие да освободи гърлото си от лакътя на Ричард. Успя и дрезгаво изхриптя. Какво става, по дяволите? Някакъв теч. Не е теч, отвърна Ричард. Тогава какво? Очите на Ричард останаха заковани на безмилостно настъпващата течност. Пенлива, пулсираща. Помпата на повърхността продължаваше да работи на пълни обороти. Два мъркуча в една и съща шахта. Единият тласка нагоре, другият надолу. Единият опразва резервуара, другият връща съдържанието му обратно в шахтата. Какво е това? Повтори Платон. Тройна измама, отвърна Ричард. Главата вече го болеше от изпаренията. Очите му започваха да щипят. Какво? Попита Платон. Руснакът е купил част от хората ти. Вече си извън бизнеса. Решили са да ме удавят. Няма да те удавят, отвърна Ричард. Такава опасност наистина не съществуваше. Площта беше прекалено голяма. 5000 галона гориво можеха да покрият пода с не повече от 5 см. Ще те изгорят, добави той. Глупости. Рече Платон. Ричард не каза нищо. Как? Попита Платон. Ще хвърлят запалена клечка в стълбищната шахта. Тя бързо ще угасне. Ричард продължаваше да мълчи. Платон се изтръгна от хватката му и застана на колене. От счупения му нос бликаше кръв. От устата му също. Зъбите му бяха избити. Едното му око беше затворено. Веждите му бяха разцепени. Стисна пистолета с две ръце. После ги отмести. Ричард кимна. Дори не си го помисляй, рече той. Представи си какво ще стане, ако при тези изпарения излетят пламъци от дулото. Нима искаш да свършиш тяхната работа? Как ще го направят? Попита Платон. Ричард не отговори. Мозъкът му усилено работеше. Представяше си обстановката на повърхността, търсеше решение.
Виж това, което виждат те. Превърни се в тях. Нищо. Съвпадение нямаше. Платон беше прав. Съвпадение щеше да има. Мъжът от място 4Б натисна гъста и насочи камиона за обезледяване на изток, към горния десен край на пистата. 50 метра. 40, 30, 20. Завъртя волана, камионът описа кръг и спря. 4 скочи от мястото до шофьора и грабна горящата ракета за металните крачета. Държейки я на разстояние от себе си, той се качи обратно и остави вратата отворена. Ракетата се разгоря по-ярко, запуши и започна да хвърля искри. Но не угасна. Камионът се насочи обратно. 50 метра, 40, 30. Потопът продължаваше. Сякаш никога нямаше да спре. Блъскаше и се пенеше. Вентилационната шахта наподобяваше вана с отворен до край кран, но стократно по-голяма. Ричард стоеше на колене. Панталоните му бяха подгизнали. Дълбочината на разлятото гориво достигна сантиметър и половина. Изпаренията се сгъстяваха, дишането ставаше все по-трудно. Какво ще правим? Попита Платон. Колко бързо можеш да изкачиш тези стъпала? Отвърна с въпрос Ричард. Платон се изправи. По-бързо от теб, рече той. Стояха лице срещу лице, почти опрели носове. Ричард на колене, Платон в цял ръст. Едва ли, рече Ричард. Когато всичко това приключи, ще имам много време за четене. Замахът на Ричард за последния леперкът започна от коляното. Дивашки примитивен удар, нанесен с огромна сила. Породил се дълбоко в земните недра, пронизал мокрия бетон, преминал през коляното, бедрото, кръста, горната част на тялото, ръката, китката и юмрука. Предизвикан от моментно, но могъщо свиване и разпускане на всички мускули и сухожилия, попаднал в целта в перфектна хармония и с страшна сила. Челюстта на Платон се струши с зловещо пропукване, главата му отскочи назад като на парцалена кукла. За част от секундата той остана прав, после рухна на пода. От вертикално положение като подсечен. Ричард беше сигурен, че е умрял още преди да докосне пода. Но въпреки това реши да бъде абсолютно сигурен. Сграбчи ушите му с две ръце и рязко завъртя главата му. В едната посока, после в другата. Усети счупването на прешлените, но продължи. Искаше да бъде сигурен, че гръбначният му стълб се е превърнал в каша. Потопът продължаваше. Обилен, пенлив, застрашителен. Някога сухо, топло и дори уютно, овалното помещение се изпълваше с тежка миризма и отровни изпарения. Нивото на горивото бързо се повиши до 3 см. Бучащата вентилационна тръба в средата образуваше малки пенливи вълнички, които се разширяваха ветрилообразно към стените. Разбира се, че всички се страхуват от смъртта, беше казала Джанет Солтер. Зависи от формата, в която ще се появи, беше отвърнал той. Ричард хукна да бяга. Прецапа по пода на колене и лапти, с приведени рамене. Вдигна глава едва когато стигна стълбищната шахта, пропълзя в нея и се изправи на крака. Прехвърли тежестта на тялото си върху централната конзола и започна изкачването. Вземаше стъпалата по три наведнъж, с максималната бързина, на която беше способен. Лявата му ръка се плъзгаше по стоманения парапет, дясната търсеше опора в стената. Дишаше участено. Звукът от стъпките му по металните стъпала потъваше в грохота на горивото, което се разливаше долу. Той продължаваше нагоре, като вземаше дори по 4 стъпала наведнъж. Почти не дишаше, дробовете му стенеха от кислородния глад. Преодоляваше спиралата все по-нагоре и по-нагоре, без да брои стъпалата. Просто бягаше. Катереше се. Запъхтян и облян в пот, напрегнат до крайност. Искаше час по-скоро да излезе на повърхността. Камионът за обезледяване изскърца и спря, а после обърна и започна да се приближава на заден ход към каменната сграда. Пистата остана директно пред нея. Мъжът от място 4 скочи на бетона и се затича към сградата. Ръката му с горящата сигнална ракета беше протегната напред. На вратата спря и се обърна, премествайки ракетата зад себе си. Почина си за секунда, а после се завъртя и с рязко движение я хвърли във вътрешността на преддверието. Яркият розов фойерверк изсъска във въздуха, блъсна се в недовършената стена на вентилационната шахта, отскочи нагоре, превъртя се веднъж и изчезна в дупката. 4 без 5 сутринта. Точно 61 часа. 46. За охлаждането на обекта бяха необходими 4 дни. Едва тогава можеше да започне обстойната проверка.
През това време се събра цяла опашка от държавни институции, готови да се включат в лова. Първи на сцената се появиха представителите на Министерството на вътрешната сигурност, военновъздушните сили, ФБР, магистралните патрули и екип от експерти по умишлените палежи, изпратен от правителството. Инцидентът получи широка гласност. Най-напред го засече командването на въздушната отбрана на Северна Америка, чието спътници регистрираха внезапен източник на висока температура, а компютрите им го интерпретираха като изстрелване на ракета или попадение на вече изстреляна ракета. Заключенията на колегите им в Русия бяха приблизително същите. Телефоните в Белия дом зазвъняха броени секунди след инцидента. Главна тема бяха уверенията, входящи и изходящи, че не се е случило нищо стратегически важно. Да, в Южна Дакота действително има силози на междуконтинентални ракети, но на съвсем други места. Насреща ги увериха, че Русия не е изстреляла свои балистични ракети. Изпратиха Националната гвардия да запечата обекта в максимално широк периметър. Представителите на останалите институции бяха пропускани през него след старателна проверка. Те имаха заповед да разположат оперативните си щабове на минимум 8 км от обекта. Специалните им патрули се осмелиха да се приближат до него. Всички без изключение се изтеглиха в момента, в който от близкия град Болтън се появиха сведения за странен токсичен облак, носен от силния вятър. Издадоха заповед за използване на облекло за химическа защита. Към Болтън потеглиха медицински екипи. Обявените симптоми бяха противоречиви. Сякаш цялото население в района бе поело малки дози психостимуланти. Докладвано беше за временни прояви на еуфория, приятна възбуда, безсъние и повишено сексуално желание. Взеха се проби от въздуха, но резултатите от тях все още не бяха готови. Силният вятър от Уайоминг продължи да духа дни наред. Споменатите симптоми отсъстваха в източните части на щата. Патрулите предпазливо тръгнаха обратно. Първото им откритие беше преобърнат автомобил на 6 км южно от епицентъра. Специализиран камион за обезледяване, който се оказа откраднат от гражданско летище в околностите на Рапид Сити. По всяка вероятност се беше придвижвал на юг по стария двупосочен път и се бе отдалечавал от обекта. Затрупан с сняг път в лошо състояние. Камионът се беше подхлъзнал, преобръщайки се най-малко два пъти. Тези превозни средства по принцип бяха нестабилни. Близо до него бяха открити два трупа. Латиноамериканци с неизвестна самоличност, облечени в тъмни костюми мексиканско производство, под чисто нови зимни якета. И двамата с тежки наранявания, вероятно от катастрофата. Но смъртта им бе настъпила от замръзване, след като бяха изпълзели от преобърнатия камион. И двамата бяха въоръжени с незаконни автоматични пистолети. От пълнителя на единия липсваха 3 патрона, от другия – 9. След тези новини към желаещите да се включат в разследването се присъедини и Агенцията за контрол на алкохола, тютюна и огнестрелните оръжия. Патрулите предпазливо напредваха. В средата на втория ден оперативните им бази бяха преместени още по-напред, към южния край на старата писта на военновъздушните сили. Там откриха силно повредена полицейска кола. Впоследствие тя бе идентифицирана като собственост на местното полицейско управление. Водеше се на името на началника на участъка Том Холанд. Същият беше изчезнал в нощта на пожара. В самото полицейско управление цареше пълна бъркотия. Водеше се разследване на 3 неотдавнашни убийства, едното от които на заместник началника Андрю Питерсън. Бдителен пожарникар откри двойка изгорели сигнални ракети, разположени в двата края на някогашната писта. Това предполагаше неоторизирано нощно кацане на самолет. В Федералната агенция по авиация липсваше план на подобен полет. Част от агентите докладваха, че с помощта на бинокли могат да се видят обгорелите останки на голям самолет, южно от епицентъра на взрива. Но разстоянието беше твърде голямо, за да бъдат по-точни. След тази новина в разследването се включи и Националният съвет за безопасност на транспорта. В средата на третия ден спътниковите снимки показаха, че температурата в периметъра е спаднала до 21 градуса по Целзий. Патрулите навлязоха в него. Външният периметър беше свит до 100 метра в диаметър. Вече беше ясно, че причината за пожара е огнено кълбо, което бе избухнало, изгоряло и изчезнало. Доста по-кратко трайно в сравнение с последвалия пожар.
Експертите по умишлените палежи започнаха компютърни симулации. Огледът в границите на периметъра установи огромни щети. На 30 метра от обекта бяха открити напълно въглени останки, най-вероятно човешки. Беше установено, че полурастопените и изкривени парчета алуминий са останки от самолет, вероятно Боинг, вероятно модел 737. Патрулите навлязоха още по-навътре сред купчините обгорели отломки, железни, стоманени, останки от автомобили и по-малки парчета, вероятно от оръжия. На мястото на самолета имаше купчина разкривени до неузнаваемост железа. Никой не направи опит за оценка на човешките жертви. Това беше безнадеждно. От пепелта си роден, в пепел ще се превърнеш. В буквалния смисъл на думата. Единствената сравнително запазена постройка беше малък бетонен бункер, маскиран с каменна облицовка, за да прилича на къща. До него се стигаше по няколко стъпала. Военновъздушните сили го обявиха за своя собственост. Архитектурните планове бяха изчезнали отдавна, но бе известно, че съоръжението е било построено като бомбоубежище според стандартите от преди 50 години. И беше издържало доста добре. Покривът беше повреден. Бетонът беше почернял и калциран, но здрав. В пода бяха пробити 3 кръгли шахти. Предположенията бяха, че в тях е имало 2 вентилационни тръби и някаква стълба, вероятно изработена от стомана. Но металът се беше разтопил, а после и изпарил. Което според експертите по умишлени палежи доказваше, че пожарът е възникнал под земята. Облечени в предпазни скафандри, част от тях се спуснаха в дупката, която се оказа повече от 60 метра дълбока. Долу откриха малък лабиринт от тунели и камери. В тях бяха разпръснати купчини пепел, най-вероятно с органичен произход. Плюс, за всеобщо очудване, повече от 1000 непокътнати диаманта. Експертите по умишлени палежи се установиха в Болтънския полицейски участък, откъдето осъществиха безжична връзка с сървърите си у дома. После се заловиха за работа. Изработиха триизмерни макети на подземното съоръжение. Направиха куп предположения и догадки. Беше известно, че заедно с камиона за обезледяване е била открадната и цистерна. Следователно, ако алуминият представляваше останки от самолет и ако под земята бе имало някакъв резервуар, запалителната смес би трябвало да е авиационно гориво. Нещо, което съвпадаше с изчисленията им относно температурата на пожара, чиято горна граница е била толкова висока, че бяха оцелели единствено диамантите. За долната граница можеше да се съди единствено по разтопения сняг на повърхността, площта покриваше почти 3 км. Звезда. Майор Сюзан Търнър научи за инцидента от вечерните новини по телевизията и от сутрешните вестници. От този момент нататък следеше развитието му онлайн. Без да се отделя от кабинета си в Рок Крик. И от телефона. Спеше на столовете за посетители. Седнала на единия, с опънати крака на другия. Телефонът мълчеше. Седмица по-късно експертите по умишлени палежи публикуваха заключението си. Пожарът бе предизвикан от инцидент по време на презареждане. Може би поради прескачане на статично електричество между самолета и Маркуча, но по-вероятно поради високото налягане на горивото в подземния резервуар и искра, предизвикана от съприкосновението на метално парче с цимента. Пожарът се бе разразил на почти 70 метра под земята. Прекомерно високите стойности се дължаха на необичайната аеродинамика в шахтата. Въздухът бе нахлул надолу по стълбищната шахта и бе изтласкал запалителната смес през двете вентилационни тръби. С противоположна посока, но с еднаква маса и скорост. В резултат се бе получила контролирана експлозия в тесен вертикален цилиндър, изработен от огнеупорен материал. Като изстрелване на ракета, но към земните недра вместо към небето. Доказателство за това бяха ограничените поражения на покрива. Излетели бяха само временните капаци на фалшивите комини, построени преди половин век, и бяха открити на 600 метра от постройката. Според изчисленията на експертите тесният огнен сноп бе достигнал височина от над 300 метра, имитирайки поведението на изстреляна от силос ракета. Началната фаза на пожара бе продължила около 4 часа. Когато горивото бе спаднало под определена критична точка, огненото кълбо се бе насочило нагоре с по-ниска, но все още огромна температура. Бе горяло в продължение на час, след което бавно бе угаснало. Обяснение за токсичния облак над Болтън нямаше. Военновъздушните сили признаха за складирането на оборудване от Втората световна война.
шлемове, ботуши и пилотски якета. Именно на тяхното изгаряне се отдаваше необичайното временно въздействие върху населението. Липсваше обяснение и за наличието на диамантите. Появи се теория за кражбата им от Европа в последните дни на войната и нелегалното им пренасяне в САЩ. От хора, които бяха объркали нещо и пратката се бе озовала на погрешното място. След дискретни телефонни разговори с Пентагона, ФБР и полицията в Южна Дакота стигнаха до заключението, че при отсъствието на безспорно доказани човешки останки няма смисъл да се провежда разследване за убийство. Две седмици по-късно Ким Питърсън напусна Болтън и се премести да живее в малка къща под наем в Сиукс Фолс заедно с децата си, за да бъдат по-близо до баща й. Не бе особено оживен град, но все пак имаше какво да види през кухненския си прозорец. 4 седмици по-късно Сюзан Търнър беше командирована в Афганистан. Екипи от подопечната и 110-та част действаха там и това налагаше присъствието й. През последния си ден във Вирджиния тя сложи служебното досие на Джак Ричър в дебел плик с надпис «Да се върне в отдел човешки ресурси» и го остави на видно място върху повреденото бюро. После излезе от стария кабинет в Рок Крик, затвори вратата с матираното стъкло и тръгна по покрития с линолеум коридор. Слезе по каменните стъпала и се отправи към колата си. Следва продължение.